Айде, снимай. Айде да пишем. Айде пишем. Пиши тук. Прозора. Айде пишем. Айде пишем. Айде пишем. Айде пишем. Айде пишем. Айде бе! Айде пишеме! Айде пишеме! Много обичаш да позираш ти на... Не се стипи на нещо, виж какво правиш ти. Виж, че звуци дето ги става, тя спра музика. Спра музика, Какво написате сега? Леле. Всичко затвори. Всичко затвори. Всичко затвори. Всичко затвори. И се око гори. Затвори. Туп. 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 А така? Още ли снимаш това? Още малко. Да не снимаш. А това какво значи? Да не снимаш, да речем.